Какво правите, деца? Това е състезание с топчета. Гледай колко е висока тази кула. Сега Майя, ти си с бяло. Марти, с какъв цвят си ти? Синьо. Синьо. Точно така. Нека сега да видим. Сега да видим кое топче ще стигне първо до финала. Финала, бялото е на първо място, синьото го следва. Сега Май слага нейния състезател бял и аз слагам оранжевото топче. 1, 2, 3. Тръгвай. Сега да видим кой път ще влезе в позиция. Оранжевото топче изпревари бялото и синьото. На втора позиция е бяло, на трета е синьо. Значи топчетата пристигнаха в обратен ред. Първо пристигна оранжевото, второ бялото и трето синьото. Сега ще направим обратно. Сега обръщаме реда на топчетата. Слагаме оранжевото първо, синьото е второ, бялото е последно. Нека да видим. Марти, пусни. Бялото изпревари другите две. Синьото е на втора позиция, оранжевото е последно. Бялото последно стана първо. Оранжевото е второ, бялото е трето. Готови? Старт! Последният става първи. Втория остава втори. Първия остава последен. Бялото топче на път да финишира. Ето го първия шампион, белия. Оранжевото топче е второ. На трето място е синьото. Браво на всички участници!